бойен изкус. Аз съм завършил за айкидо. Само мога да му начупя ръцете и да го направя луд. Че пинчера седи без кола. Ако беше той да те удари, Да ме удари! Аз се чудех аз откъде да го ударя. И сенте бене, то морире, бе. на италиански, как ще го кажа? Точно тъй се казва, манера морти мамата. Изкара една бутилка вино. Трябва да му го изпием, нали? Такова. Ни изтърпя, защото той почна да я заглежда. Обаче ми вика, аз вика, моля да я поеб... Каза ти, викам, ти да сметка за ко става дума? И той с още едно вино ще замести туйле, бе. Сега ще покая пинчера как би. Не си вижда още в живота си такова приключение. Мене то ли? Ти утли. Не дей да говориш повече с мене. И ти сега, ако викаш, го пляснах един път, сега не знаеш дали е жив. Зато избягах. Ако се съживи, евалата. Но давам таковото, евалата. Никога не бих го ударил втори път, ама каза, че бе в газа и това няма И да... нямаш как да оживее след това. Нямаше. Сигурно. Да достигне до нея. Почна да ми базика, оттам тръгна. Към жена ми. Не бе, после обърна ми. Не бе. И нямаше да скочи с теб. Не. Сигурен съм. И ударих един път и той вече не мръдна, не знам. Може да съм го